Международен конкурс за млади изпълнители на популярна песен «Сребърна янтра 2015». 13 годишен, едва в тинейджерска възраст, конкурсът вече е сред утвърдените музикални форуми, добил известност далеч извън границите на България, разпознаваем и популярен в десетки държави на 4 континента. 13-то издание на «Сребърна янтра» се проведе от 25 до 27 септември 2015 година във Велико Търново. Дните на фестивала старопрестолният български град посрещна над 70 млади изпълнители на популярна песен и десетки гости от Италия, Русия, Малта, Румъния, Сърбия, Молдова, Унгария, България. На вечерието на конкурса организаторите и лично директорът и продуцентът на «Сребърна янтра» госпожа Румяна Начева посрещнаха италианските гости, сред които и победителят детска Евровизия 2014 Винченцо Кантиело. В утрото на 25 септември десетките участници в «Сребърна янтра» и придружаващите ги делегации се събраха на организационна среща в Музикално-драматичен театър Константин Кисимов в Велико Търново. Регистрация, запознаване с програмата на конкурса, представяне на чуждестранните гости, жребий за реда на изява в конкурсната програма. Още в тези първи часове на музикалното събитие, пред репортерската камера, младите таланти споделиха очакванията си от предстоящото в конкурса. Очаквам да се справя добре. Пожелавам си да изпея песните добре. Какво очаквате да се случи? Да се забавляваме. Очакваме да завържим нови приятелства и да направим добро шоу. За първи път съм в България и наистина съм много щастлив да бъда тук. Първото нещо, което искам да кажа на участниците, е това да се забавляват. Победата, разбира се, е важна, но е важно да бъдат и себе си, както и да станат приятели един с друг. Конкурсът «Сребърна янтра» е благородна надпревара на млади дарования от различни държави и континенти. Подкрепата на организаторите на конкурса, журито, родителите, вокалните педагози и продуцентите, младите изпълнители правят още една стъпка по дългия път на своето израстване и утвърждаване. Участниците, в чиято артистична биография присъства името на «Сребърна янтра», са неизменни победители в редица престижни конкурси и музикални формати в своите страни и зад граница. Евровизия, Славянски базар, Шампионска лига, Нова вълна, X-фактор, Music Idol, Гласът на България, Швейцария, Италия, Албания и редица други. През 2015 година «Сребърна янтра» бе представена в програмата на престижния музикален конкурс «Славянски базар» в Беларус и получи покана за членство в УАФ, световната организация на фестивалите, в която участват 32 фестивала от Европа, Азия, Южна и Северна Америка. По традиция и в 13-тият конкурс «Сребърна янтра» участниците бяха оценявани от две журиращи комисии. Детското жури, чието състав включва представители на естрадно студио «Румина», имаше задача да отсъди по една награда за сценично поведение във всяка от четирите възрастови групи. Работата по разпределянето на отличията от наградната система на «Сребърна янтра» беше поверена на престижно международно жури от популярни певци, композитори и продуценти. Силвия Кацарова, българската Тина Търнър, председател на авторитетния журиращ състав от 2009 година, изпълнила едни от най-големите хитове на култовата рок-група LZ, днес певица със супер успешна солова кариера, известна и с многобройните си участия в благотворителни каузи и кампании. Христо Паскалев, Паскал, дуаен на журито на «Сребърна янтра», постоянен член за Европа на Фидов, поп-изпълнител с 8 издадени албума, журирал в редица престижни конкурси в Русия, Украина, Молдова, Румъния и с актьорски изяви в 19 игрални филма, български и чуждестранни продукции. Роко Палацо, италиански продуцент, композитор, аранжор, вокален педагог, собственик и президент на музикална академия Roxy Mas, създател и директор на конкурса «Микрофон за Сан Ремо», а само ден преди идването си във Велико Търново бе поканен за гост в журито на X-Factor Румъния.
Каталин Даскало, продуцент в Румъния, композитор, текстописец, артистичен менеджер, президент на музикална къща Mixed & Music, директор на музикален конкурс Music for Kids. Антония Маркова, лауреат на Сребърна Янтра, днес популярен поп-изпълнител, солист на ансамбъла на Въоръжените сили на Република България, победител в редица международни конкурси. Само за 2015 година тя става носител на 6 награди Гран При за България в Малта, Молдова, Македония, Румъния и Турция. Официалният старт на 13-я конкурс «Сребърна Янтра» беше даден на 25 септември пред Музикално-драматичен театър Константин Кисимов в присъствието на участници, организатори, жури, гости и официални лица. Горд съм, че Велико Търново отново е в центъра на културните събития на национално и международно ниво благодарение на международния конкурс «Сребърна Янтра». На добър час и нека да спечели най-добрия. Прекрасен фестивал и вие трябва да се чувствате горди, че от тук тръгват талантите на България и не само на България, а и много други гости, които идват да се изявяват. На добър път на всички участници! Здравейте всички! Много ви благодаря, че сте тук. Искам да благодаря на цялото си семейство, на Роко Палацо от Roxy Music, на Габриела Шербан и на всички от целия ми екип, които са неотлъчно до мен. Благодаря на Румяна Начева за поканата и да дойде във Велико Търново. Целувам ви и ви благодаря! Високото ниво на международния конкурс «Сребърна Янтра» се определя от впечатляващите певчески и артистични качества на участниците. Допуснатите до участие в надпреварата преминават строга предварителна селекция, която гарантира изключително силната конкурентна среда. По регламент, участниците в «Сребърна Янтра» се състезават в две конкурсни програми с песен «Народен език» и «Чужда песен». В двата фестивални дни съревнованието е за редица престижни отличия от регламента на конкурса, специални награди на институции и спонсори, покани за участие в международни музикални форуми, партньори на Сребърна Янтра. Първи конкурсен ден. Първа възрастова група. Участници от 5 до 8 годишна възраст. Било да си изводно колело, врът педалите и ето си в средата на морето. Обучавам се в музикално студио Румина. А какъв мечтаеш да станеш? Музикант. Умееш ли да свириш на инструмент? Акордеон се пробвам. Имаш ли други любими занимания? Обичам да уча. Математика. И морето ни море, честно всичко. На тази сцена се чувствам все едно. Преди съм бил тъжен и като слезе от сцената се чувствам много весел. Затова я обичам толкова. Миналата година ходих в Словения, Мисис Блед, спечелих първо място. А тая година ходих в два пъти в Румъния, Лига Кампион и Еврокъп Карпач. И оттам вече познавам един член от журито, Антония Маркова. Какво ще кажеш за нея? Те е доста хубаво. Не ме гледай така, момче, не ме гледай така. В коя школа се обучаваш? Upstream Voices Junior. С кои песни се представяш в конкурса? Не ме гледай така, момче, а на втория ден Simply the Best. Гордееш ли се с този медал? Да. Къде ще го поставиш? Ами вкъщи, в нашето скафче. А каква искаш да станеш, когато пораз? Певица. Кой те насочи към пеене?
госпожа Наталия Константинова. Колко пъти седмично репетираш? 2 пъти. Тук как се чувстваш? Добре. Другите участници ми харесаха много. А какво искаш да станеш, когато пораснеш? Заболекар и певица. Пама дъвче въгала солети и се крият за гърба на трети. Уча в училище азбуки, което беше част от гимназията Иван Апостолов, но вече не е. Пеене къде учи? При Галя Коджаманова в Смехоранчета. На сцената как се чувстваше? Много приятно. Готина беше. My first time in Bulgaria. Това е първия ми път в България. Malta, a lot of times, and one time. Имам много участия в Малта и един път съм участвала в Румъния. Когато порасна, искам да стана певица, фризьор и учителка. Първи конкурсен ден. Втора възрастова група. Участници от 9 до 12 годишна възраст. За първи път съм в България и на Сребърна Янтра. Името на моята учителка е Родика Рушиоро. Била съм в Словения, участвах в Bled Golden Microphone и в Free World. Мечтая, когато стана голяма, да пея. Това е мечтата ми. Когато бях на 4 години, с вълшебна пръчка правих чудеса. Коя песен представи? За всички деца. Кои са авторите? Иван Тързиев и Снежана Темерова. Какво е твоето детство? Как минава дните ти? Добре, с свирене, пеене, учене. На какво свириш? На флейта. В София, в музикалното Любомир Питков. Нямаме късмет, вече стана пет. Какво ти носи едно такова участие? Радост! Мама ме насучи към пеенето. Ми приеха в пеенето, разбраха, че много хубаво пее и така започна да пее. В детско е странно студи Ромина. А какво искаш да станеш, когато пораснеш? Все още не знам. Раниците дигни, купините стегни. Олутато контрола тръчиони страна делето е мари. Конкурсът Сребърна Янтра е прекрасен и е наистина чудесно, че човек има възможността да се запознае и общува с други деца, които участват и пеят тук. Няколко вечери аз участвах в шоуто на Антонела Клиричи и вследствие на това бях поканена тук, в България. Предаването на Антонела е един вид игра, в която ту печелиш, ту губиш, но важното е да участваш. Когато порасна, имам 2 желания – да стана певица или да стана кардиохирург. Красиви. Благодаря. Какви други участия сте имали през тази година? В шоуто на Слави в националната селекция на детската Евровизия бях стигнала до финал. Извън България, в Малта и в Словения. В Малта взех 2-ро място, а в Словения купата на лапа. Много често репетираме заедно. Слуша ли Милица? Да.
Моята мечта е да отида на The Voice в Америка, защото там жури Кристина Агилера. Мечта е да покорявам много големи сцени. Вече не спя, вече не мога. Миналата година, веднага след предното издание Сребърна Янтра, започнах да пея. Сестра ми е певица и по принцип след нея и аз пожелах. Освен пеенето, се занимавам с цигулка. Какви са мечтите ти? Ами със сигурност са свързани с сцената. Но ми залива морето от сиви тягостни дни. Имам доста участия. Имам 9 първи места, 2 гран-прита. В този конкурс участват много силни деца. Цяло за мен е едно огромно предизвикателство. Шоуто на Слави, журито много ме хареса. Върших на 8 място. Да, импровизирам. Например на Черната овца края. Аз си го измислих. Ражда се зората с новия ден, прокоба тъмнината в уморен сънен плен. Много ми харесва организацията, журито също така и участите, които се явяват. Те са специално подбрани, едни от най-добрите в България и извън България. Аз всяка една песен я правя по свой собствен начин, за да съм различна. Участвах тази година в Малта, там имам първо място, в Словения, трето място, в Румъния имам гран-при. Започнах да пея преди 2 години. Моята учителка е Рудика Рушиоро. Участвала съм в Словения, в Румъния, в Русия и в Молдова. Беше много приятно на сцената, забавно, интересно и много красиво. Какво е важно в изпълняването на една песен? Да вложим чувство, да се освободим на сцената и да се опитаме да пеем вярно. Надявате ли се на награда? Да. Каква? Различна. Да е някоя, която трябва да се заслужава. Какво искате да станете, когато пораснете? Певец. Певица. Благодаря. В мислите си все пътува. Моята леля ми пусна една песен народна и аз много я харесах и почна да пея. И баба ми установи, че може да се запиша на пеене. Уча в школа Art Center Стринджендо и моята преподавателка се казва Светлана Струнчева. Ако човек може да пее и вникне в музиката, е страхотно преживяване. Този фестивал е много добре организиран и мисля, че биха могли да дойдат тук още много деца от двореца в Брашов. Това е Едуард Унгуряно от Румъния. Идва тук от TV формата Next Star, който събира млади таланти, носители на международни награди от цяла Румъния. Самият той е такъв. Обича много Майкъл Джексън. Първи конкурсен ден. Трета възрастова група. Участници от 13 до 16 годишна възраст. До кога ще те крия от света? Обичам да ходя по конкурси, да се изявявам, така трупам много опит, което за мен е изключително важно. Кое най-много те впечатлява от този конкурс? Участниците, тъй като конкурсът е международен, има много участници от други държави и така ние създаваме повече приятелства. Какъв по характер трябва да е един изпълнител? Боец.
детската ми градина. Госпожата Попеена каза, че в мен има нещо и трябва да се запиша някъде, за да се развивам. Участвала съм в националната секция на детската Евровизия в много благотворителни концерти и се обучавам в Националния дворец на децата в София при ръководител Силвия Статкова. Моите мечти са да правя музика. Няма време. На всеки от нас. Как си избираш песните? Просто гледам песните да са силни и да има определен смисъл в тях, да има емоция. Къде се обучаваш? С кого работиш? Горна Оряховица, вокалния ми педагог и Еделина Колева. И журито. Просто се радвам, че има, че са подбрали такива професионалисти и хора, които наистина разбират от музика и мога да оценя това, което ни правим. Но не могло е, дуже би траяли. Уме любави сме смолчинили. Аз съм на 13 години, а тя е на 11. Помагате ли си двете? Yeah, but I'm helping her. Да, но аз и помагам повече, отколкото тя на мен. I sang in Israel, Bulgaria, Румения. Аз съм пяла в Израел. Пяла съм в България, Румъния, Словения, Унгария. Пяла съм в Хърватска, Черна гора, Сърбия, разбира се. Имам участие в Сърбия, Черна гора, Румъния, България, Словения. Какво очаквате от класирането? Не знам. Фестивалът е много голям и не знам. Чуве усне, чудо лепо пенсене. Profumo dolce della pelle sua e una voce dentro che mi sta portando. Un amore così grande, adesso comincia a cantare grande amore. Poi първата песен, която изпях, е Grande amore e ne son dormo, от друг стил, операта. Аз харесвам Бочели и пея и други негови арии, като La Donna e mobile, например. С Антонино работим отскоро. Последният месец го форсирах малко повече заради участието в този фестивал, защото исках да го заредя най-вече емоционално и да укрепне на сцената. За първи път съм в България. От това, което видях, това е хубава страна. Наистина ми харесва. Започнах да се занимавам с музика, когато бях малък. Свиря на инструмент. Приличам на кларинет, но е по-малък. Свиря на пиано също. Занимавам се и с музикален театър. Моята учителка е Татяна Калея. Участвал съм в Music for Kids в Румъния и в Словения. За мен музиката е част от живота ми, защото много харесвам музиката. Вече 2 години живея в България, но днес представям Русия. В Русия съм завършила музикална школа, пиано и музикални инструменти. Да пея започнах в България. Аз никога до сега не съм била на международен конкурс. Радвам се, че имам възможност да изпея пред велики хора, които са постигнали доста в живота. Те са като пример за мен. От перана късни птици, от безброй изявещи жици, не намирам своят. Винаги има адреналин след участието и по време на участието и преди участието. Това му е хубавото на пеенето. Много ми харесва и самия град, и атмосферата, която се създава. Озвучаването е перфектно. Аз обичам такива конкурси, на които озвучаването е страшно, а журито без думи оставам. И съм щастлив да кажа, че ме приеха в математическата гимназия с системно програмиране. Много съм щастлив и в свободното си време обикновено пея. Това ме разтоварва най-добре и ме успокоява наистина. Това, че батко ти пее, повлия ли ти? Да. Искаш да си като не? Да. А в семейството има ли други хора, които се занимават с музика? Майка ми и тя пее, свири на китара, баща ми на барабани. За кой път участваш? За втори. Харесва ми, че има много талантливи деца, има силна конкуренция, с която да се състезавам. Ходих дори на полуфиналите на Евровизия и на много други конкурси. Ваша шанс, Пей сърце. Музиката е живота ми и ще продължаваме да напред. Не мога, обещай ми.
обичай ме още, ти знаеш как. Обичай ме още, как времето да спра. Ами всъщност това е единствения конкурс в България, който наистина много ми харесва, тъй като организацията е супер тук. Преди няколко месеца участвах на едно събиране в Австралия. Това събиране беше да може Австралия да запознае с различните култури. Преди 6 месеца бях в Тайланд. Как те приеха в тези държави? Ами, често казано, невероятно, защото те наистина почитат културата там. Там бях изненадан колко много хора дойдоха да ни гледат. Тихи думи в съня, понякога чувствам. Сякаш нечия ръка, нещо с милувка. В същата школа ходим при най-същата вокална педагогка Мариана Ставрева. Това е Стани Звезда, вокално студио, около младежки дом. Отдавна не се познавате две? Ами да, от както се помним, от 9-10 години може би. Трудно ли се прави избора на песни, с които да участваш в един конкурс? За мен малко трудно след мутация, но все пак се справям. Една песен, за да я изпееш, трябва да я почувстваш. Просто трябва да намериш своята песен. Мислят, че България е много приятна и много красива страна. Харесва ми тук. Обичам да пея. Само това мога да кажа. Искам да се занимавам с музика. Музиката е моя живот. Искам да бъда добра певица. Искам да направя кариера с музиката. Първи конкурсен ден. Четвърта възрастова група. Участници от 17 до 25 годишна възраст. Да, за първи път съм в България. Много ми харесва тук. Страхотно е. Участвала съм и в други фестивали. Започнах да свиря на китара, както и на пиано. Преподавателката ми се казва Татьяна Калейо и да, тя е много добра учителка. Обичам музиката много и мисля, че по този начин изразявам себе си най-добре. По гърба ти се спуска тъгата. При един и същи учител се обучаваме, да, майка ни е вокален педагог. Милена Добрева в Бургас. На практика свиря на пиано от 4 годишна и пея от 3. Обиколили сме почти цяла Европа с група индивидуално. Печелили сме много награди. Аз съм била в дует. С каква мотивация идвате на този конкурс? С това да се запознаем с нови хора и да видим горе-долу на какво ниво сме ние двете. Конкуренцията е много силна. Това, което ни прави впечатление, е наистина силен конкурс. Пея поп, пиша музика и в крайна сметка изпълнявам това, което ми радва сърцето. Репертуарът ми е по-скоро класически поп, но харесвам и новите стилове. Всичко е написано тук. Живота създавам аз. Мой живот до сега не мога да се оплача нито в любовта, нито в работата. Всичко, което правя, го правя с любов. Фестивалът е великолепен. Организаторите и участниците са прекрасни. Любопитна бях да видя всичко, което бях слушала за него. Много, много съм впечатлена и щастлива. Нощи пак сънувах бащината къща, цяла нощ пътува. Какво дава сцената? Великолепна, не мога дори да опиша емоция. Заради тази емоция ли се заслужава труда, който полагаш? Да, определено. Семейството подкрепя ли те? Да, напълно. Обичам да спортувам, да бягам, да играя волейбол, естествено да излизам с приятели, да репетирам с моя баща, който също е музикант. Струва ли си днес да започнем всичко с тебе от начало? Да започнем от начало.
Кога започна да се занимаваш с музика? Вече станаха 10 години. От 8 клас нататък продължих в музикалното училище в Стара Загора. Определено имам интереси към джаза, към фънк музика, сол музика. Респектираме журито на Сребърна Янтра, защото е международно жюри. Бил съм преди много години и честно казано бях забравил какво е чувството да участвам в Сребърна Янтра. Тази година съм тук. Много пътища ме водят там, откъдето ти се връща. Освен, че се занимавам с музика, аз усилено уча и немски език. Успявам да съчетая двете неща. Слушам рок и метал. И също така от германската музика харесвам шлагерни песни. Мисля, че за 6 или 7 път се явявам на Сребърна Янтра и просто това е най-хубава конкурс в България. Няма спор. Аудиовизуалният спектакъл «Звук и светлина» е сред емблемите на старопрестолно Велико Търново. От създаването на Сребърна Янтра неповторимата атракция присъства в съпътстващата програма на фестивал. И тази година, в края на първия ден от 13-то издание на конкурса, участници, жури и официални гости имаха възможност да се пренесат назад във вековете и да се докоснат по уникален начин до българската история. September 26, 2015. Наситен на събития и силни изживявания беше и втория ден от 13-то издание на международния конкурс за млади изпълнители на популярна песен «Сребърна Янтра». Денят започна с организирано посещение на историческия хълм Царевец във Велико Търново, където участниците и гостите на конкурса усетиха на място магнетизма на града феномен. Същия ден участниците и гостите на Сребърна Янтра посетиха и архитектурно-етнографски комплекс Самоводска чаршия. Тук вниманието им бе приковано от десетките занаятчийски работилници, магазини за ръчно изработени сувенири и картинни галерии. На 26 септември специалният гост на Сребърна Янтра, Винченцо Кантиело, участва и в директно включване на Българската национална телевизия, в което световно известният млад изпълнител изрази задоволство от пребиваването си във Велико Търново и подкрепи кампанията Народната медия «Откривай България». Пред камерите на БНТ и в отговор на поканата на телевизията, Винченцо обеща отново да се завърне в България на 21 ноември като гост на 13-то издание на детската Евровизия. В следобедните часове на втория конкурсен ден от Сребърна Янтра 2015 се проведоха концертите на участниците от първа и втора възрастови групи. На 26 септември те се състезаваха с песен на чужд език. Втори конкурсен ден, първа възрастова група. Участници от 5 до 8 годишна възраст. С кого учиш пеене, кой ти помага? Мама и госпожата, Антуанета Георгиева. От кога се занимаваш с пеене? Пет почнах в тази школа, а от 2-годишна пея народни песни. Сега кой музикален стил ти любим? Джаз, блуз и всичко. Кой пръв ти каза, че можеш да пееш? Мама.
А днес на сцената с кого беше? С тати седяхме. Коя песен изпълнихте? Капс. Много ли ти харесва тази песен? Да. Защо? Защото има нещо, което се прави с чаши и е интересно на хората. Всеки ден ли пееш? Всеки ден и свиря на цигулка. Коя е тази буквичка? С. А какво пишете? Сребърна Янка. Браво! На колко годинки си? На 6. С кого репетираш? Ами с Гала. Тя добра ли? Еми добре. Как се чувстваш на сцената? Много добре. Защо? Защото много харесвам на пея. Тази година първият ден бях с Високо, а този ден на ACDC TNT. Кои песни са ти любими, от кой стил? От рок. Защо? Защото ми идва отвътре и харесвам рок. С кого си тук? С госпожата ми, с майка ми и с баща ми. Те подкрепят ли те? Да. Кой те насочи към пеенето? В детската градина ме откриха. И после там във Фейсбука и най-накрая се записах. Имаш ли много приятели? Много са. Какво ще им кажеш сега? Обичам ви. Втори конкурсен ден. Втора възрастова група. Участници от 9 до 12 годишна възраст. Как разбра за този конкурс и какво те доведе тук? Аз разбрах за него, когато ме покани госпожа Румяна. Но с нея бяхме на Малта. Тук на сцената как се чувстваш? Еми, аз обичам големи сцени и всъщност се раздавам винаги. А каква си пожелаваш да станеш? Певица и балерина. Много съм щастлива, развълнувана и нямам търпение за приятелската среща. Кой да насочи към пеенето? Всичко стана неочаквано. Просто видяхме по рекламата едно предаване, Големите надежди. И аз исках да отида там и намерихме вокален педагог. И само на 3 урока се явих на конкурс и после на тази изява. Какво си пожелаваш за напред? Да уча се така упорито както сега, даже и повече и да успея. Чувствам се страхотно. Защо? Защото отидох при мама и тати, те ми казаха, че според тях съм се справила много добре. И аз също мисля така. На други конкурси ходила ли си? Да, в Словения. Бях поканена и за Малта, ама се разболях. Когато порасна, много искам да стана певица. Обучаваш на пеене? В град Свищов при Антуанета Георгиева. Тук за кой път идваш? За първи. Забавно ли е тук? Много забавно. А за журито какво ще кажеш? Най-доброто. Подкрепят ли те вкъщи? Много. Как точно? Прегръщат ме, целуват ми и казват ми, че съм най-добрата. Конкурсът е много силен, няма деца, които да не пеят и е много добра организацията. Какви награди имаш? Имам втори, имам трети и първи места и съм получавала и Гранд При. Къде? Конкурсът се казва София Гранд При. Също съм участвала и в конкурс в Румъния, където взех първо място. Jesus, I must come first.
Занимавам се с музика още от детската градина. Почнах в хор Милка Стоева и в последствие започнах и да изучавам пианото в музикалното училище от първи клас. В кои други конкурси си имала участие? Из цяла България, не само. Наскоро бях в Шампионска лига, Румъния, в Констанца. Когато съм на сцената, се чувствам себе си, ми е много приятно и искам да продължавам да се занимавам с това. То любов може быть жестоким, а сердце таким одиноким. Много се вълнувам, конкуренцията е страхотна, много силен и подходящ за мен, мисля, че конкурс. Вярвам в таланта си и в моята педагожка Милена Добрева от Бургас. Преди детската Евровизия кастинг България, трябваше да пратим аудио или видеозапис. Тогава ме одобриха за самия кастинг, първоначално в София. И тогава Слава много ме хареса. Одобриха ме за полуфинал и на полуфинал ме харесаха много. Беше много вълнуващо преживяване на национално ниво, просто страхотно. Искам да стана известен идол и певец и да обучавам деца. Малко обичам да си пея навсякъде и мама реши да ме запише на пеене и първо намерихме Наталя Константинова. Какви други занимания има? Ходи на уроци по пияно при Евгений Желязко в музикалното училище. Тук допадна ли ти атмосферата на Сребърна Янтра? Да, много е приятно, харесва ме. Страхотно е. След представянето на първа и втора възрастови групи във втората конкурсна програма от 13-то издание на Сребърна Янтра, директорът на конкурса, госпожа Румяна Начева, журито и гостите на фестивала бяха приети от господин Иван Димитров, главен експерт в дирекция култура и туризъм в община Велико Търново. В рамките на традиционната среща гостите разказаха за своите музикални проекти и успехи, а домакинът пожела на Сребърна Янтра да продължава да бъде академия на млади таланти. Винченцо бе поздравен за големия му успех през 2014 година, а Габриела Йорданова, победителката в българската селекция за детската Евровизия 2015, получи уверение за подкрепа и пожелание за успешно представяне. Втори конкурсен ден. Трета възрастова група. Участници от 13 до 16 годишна възраст. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky. Идвам за да се забавлявам, не да печеля. Когато пея тези песни, се чувствам много добре и мога да предам нещо, някакво послание на публиката. Ходи на актьорско майсторство, учи в музикалното училище, хорове, концерти и обичам изкуството. Какви качества трябва да притежава един изпълнител, за да изпее тази песен? Трябва да има харизма, да бъде спокойна сцената, да пее с чувство. Къде се обучаваш сега? В вокална формация Upstream Voices с вокален педагог Ценка Горова. Как се чувстваш там? Спокойна, че има кой да ме обучава правилно и да се развивам нагоре. There's so much life I've left to live in this fire's burning steel. Много труд ли се изисква, за да бъде подготвена една песен за сцена? Да, много. Наистина много. Имаш ли и други изяви? Да. Босна и Херцеговина. Получих поканата си от Сребърна Янтра. Заминахме там с вокалния педагог и се запознах с много нови деца. You didn't want me. За мен Сребърна Янтра е любимият ми конкурс и с удоволствие идвам тук всяка година. Тази вечер изпях Mother на Джон Ленън и я направих по мой вариант, с моите импровизации и се надявам наистина да се е харесало. Какви участия извън граница отбеляза през това лято? Бях в Рим
и в Прага. В Прага имам втора награда, с която много се гордея. Бях с още няколко лауреати на Сребърна Янтра и ни беше много хубаво. Виктория, за кой път участваш в Сребърна Янтра? Ами, за първи път. Мисля, че тук е наистина страхотно и се заслужава да дойдеш и да се пробваш. Участвала съм в няколко телевизионни формати и също така съм ходила на различни конкурси, както международни, така и национални. Ох, имам чувство, че съм още на сцената. Просто трепериш, вълнуваш се. Много трудна песен трябваше да науча, защото все пак съм в такава група, където конкуренцията е много голяма. И наистина готвенето продължи дълго. Уча поп и джаз пеене в Националното музикално училище Номси Бургас при преподавател Соня Полева. Този конкурс не е един от най-престижните в България. Тук са извадка от най-добрите деца в цяла България и всъщност от другите страни. Бих искала да спечеля участие в някой друг фестивал извън България. Какви други занимания имаш? Ами, главно училище, защото съм по цял ден на училище. Иначе е постоянно пеем. Всеки един момент. Определено съм доволна, защото песните, които пея, винаги заразяват мен. И това е най-важното. Конкурсът със всяка една година става все по-добър, по-добър, с все по-силни участници, което за мен е много добре, защото аз обичам силната конкуренция. Мечтите ми винаги да се справям добре, да пея на голяма сцена и да съм важна за всички около мен. Град Сливен съм роден, но живея от 3 години в Бургас и уча в Националното училище за музикално и сценично изкуство професор Панчо Владигеров. Аз се занимавам и с друг тип изкуство и с танцово изкуство. Смятам, че човек е истински щастлив, когато се чувства на мястото си. Аз на сцената се чувствам на мястото си. Аз дойдох тук да се забавлявам, да намеря нови приятели и го направих на тази уникална сцена, защото тук е просто обстановката е по-различна. Втори конкурсен ден. Четвърта възрастова група. Участници от 17 до 25 годишна възраст. Тази година ме приеха в Националната музикална академия по джаз пеене и сега се радвам да съм тук. Привлече ме, защото е близо до моя град и защото е международен и наистина конкуренцията е голяма и е много престижно да бъда тук. Респектира ли те състава на журито? Да, разбира се. Силвия Кацарова е една голяма българска звезда и трябва всички да сме на ниво, защото тя ни оценява. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned. Завърших тази година в гимназия за чужди езици и менеджмент и кандидатствах в Софийския университет и влезнах в културология. Цял живот съм искала да пея, но преди 3 години срещнах и моята вокална педагожка Искра Милкова и тя ме накара да повярвам в себе си. Вярата ли е най-важна, когато стъпиш на сцената? И вярата, и това да си мотивиран да дадеш всичко от себе си. Идвам от град Стражица, музикалният ми педагог е в Севлиево, Ценка Гъбенска. Какво те накара да започнеш по-сериозно да се занимаваш с музика? Стремежа ми към самосъвършенстване, не... Просто искам да бъда добър във всичко, с което се занимавам. Доволна ли си от себе си? Да, много съм доволна. Смятам, че съм се представила достойно. Моите мечти са свързани с излизане в чужбина да уча, защото смятам, че там мога да се реализирам.
ще пожелая на организаторите да продължават в същия дух, за да може за дълги години напред да го има този конкурс. Says a no, who can I steal? Give me a yes when I'm in trouble. Аз съм вокалиста на групата Funky Miracle. Аз много исках да бъда звезда, защото нашата госпожа в детската градина ни беше казала, че ако слушаме, и имаше едно хорче детско, и каза, че ако слушаме, ще ни направи звезди. И аз също тогава викам, о, ще стана звезда, това е невероятно. Не? И всъщност оттам започна, аз слушах на концерта, пях както трябва, и госпожата ме похвали, вика, добре, и ме взе за всъщност първия и ученик личен. И оттам започна кариерата за сега. Бил съм на много конкурси, но това е определено един от конкурсите с най-добрата организация, бих казал. И много се кеф, че съм тук. Конкурси, участия, телевизия, имаш ли през това лято? Участвахме на кастингите на Слави. Те бяха за концерта му в Арена Армеец. Също участвал съм на различни конкурси в Пловди, в Несебър. Тук ме връща това, че мога да тествам своите възможности срещу хора, които са доста добри. Смятам да се занимавам много сериозно с пеене, може би в чужбина. След края на конкурсната програма от втория ден на Сребърна Янтра 2015, гостите, участниците и домакините се събраха отново всички заедно в крайградския парк Ксилифор, за да направят една запомняща се вечер на приятелството с много песни, танци, наздравици и приятни изненади. Септември 2015 година. Трети ден от 13-то издание на Международния конкурс за млади изпълнители на популярна песен «Сребърна Янтра». Началото на деня бе белязано от двойна среща на участниците с Винченцо Кантиело и с Каталин Даскал. Младият италиански певец изрази огромната си благодарност за гостуването си във Велико Търново и разказа за запознанството си с Крисия Тодорова, негова подгласничка от Евровизия 2014 и лауреат на Сребърна Янтра, както и за приятелството си с Клаудия Чикатери, носител на Гран-при Сребърна Янтра и негова дуетна партньорка в популярното шоу на Районо «Оставям ти една песен». На въпрос от публиката, как след такъв голям успех е успял да стане толкова земен, Винченцо отговори, че това е заслуга на неговите родители и разказа накратко музикалната си биография, стартирала от църковния хор в родния му град преди десетина години. Веднага след срещата с Винченцо в създалата се приятелска атмосфера, презентация на музикалния конкурс Music for Kids, провеждан в побратимение на Велико Търново румънски град Яш, направи Каталин Даскало, директор на фестивала. Той поздрави Винченцо за успеха му и го увери, че със сигурност някой ден ще работят заедно, а на Румяна Начева изказа сърдечна благодарност за работата и като жури на конкурса. Най-силно въздействие върху публиката оказаха кадрите с връчването на Гран-при на Гала Ботева, отново един от лауреатите на Сребърна Янтра и част от българския тим в Румъния. В ранния следобед на третия ден от 13-то издание на Сребърна Янтра се състоя и специалната среща между участниците и оценяващата ги комисия. По време на срещата бяха отправени поздравления и препоръки от членовете на журито към изпълнителите. С най-голямо нетърпение, младите таланти очакваха списъка с имената на избраните за участие в заключителния гала-концерт. Часове преди да бъдат обявени победителите и самите награди, представители на журито, вокални педагози, продуценти и гости на фестивала споделиха впечатленията си от нивото на представяне на участниците в тази годишното издание на конкурса. Io sono 4 anni, come ho ripetuto prima. Вече четвърта година съм тук. Идвал съм като менеджер, правил съм и мастер-клас благодарение на Румяна. Но тази година съм част от журито и виждам наистина доста силни участници, таланти на доста високо ниво.
Когато дойдох тук преди 3 години, имаше около 90 участници и ние си казахме: о, те всички са много добри. Повярвайте ми, те всички бяха много добри. Тази година е същото. Когато отидеш там в театъра и когато чуеш всички участници да пеят, това е вау, това е уникално. Обичам Сребърна Янтра. Много талантливи деца от много държави и можеш така много хубаво да си свириш часовника, какво правят колегите по света. Обикаляли сме по много конкурси, но бих искала да кажа, че това е много силен конкурс с много добри изпълнители. Много ми харесва атмосферата, организацията, нивото на конкурса е изключително високо. Всичко е стилно, прецизно. Сигурно на журито им е било доста трудно. Сигурна съм, че е било много трудно да изберат най-добрите от най-добрите. Нивото е толкова високо, че е много трудно да избереш най-добрия. Много добри гласове, много талантливи деца от цяла Европа. И мога да кажа, че България е като фабрика за таланти. Голяма фабрика за добри гласове от България. Много, много, много добри. Мисля, че всички участници са много добри, много талантливи. Затова до вечера им пожелавам много успехи и късмет. 18.30 часа, 27 септември, последна трета вечер от 13-то издание на Сребърна Янтра 2015. Вечерта на награждаването, гала-концерта на лауреатите и официалното закриване. Сред официалните гости в препълнения салон на музикално-драматичен театър Константин Кисимов бяха заместник областния управител на Великотърновска област, госпожа Любомира Попова, инженер Николай Ашиков, председател на Великотърновски общински съвет, господин Александър Цветанов, подуправител на следоледена фабрика Дени, Дешка Рачевец, представител на клуб Зонта и сдружение Теодосий Търновски, Ганчо Александров, директор на конкурса «Нека да е лято», Константин Костов, бижутерът на звездите и други. Специални гости на гала вечерта бяха Винченцо Кантиело, победител в детска Евровизия през 2014, Антонела Ажус Микалев, ръководител на групата от Малта, професионален музикант с респектиращи успехи, Габриела Шербан, продуцент, телевизионер в румънската Pro TV, организатор на историческия салса фестивал в Букурещ, професор доктор Родика Рушиоро, създател и ръководител на Родика Рушиоро Студио Молдова, цикулар и композитор. Алина Тодаска, арт-директор на музикалния конкурс Music for Kids Румъния. Габриела Йорданова, победителката в българската селекция за детската Евровизия 2015. След представянето на журито и гостите, гала вечерта продължи с кратко слово на председателя на журито, госпожа Силвия Кацарова. Първо искам да изкажа радостта си, че отново съм поканена да бъда тук между вас и да се насладя на таланта на българските изпълнители и на чуждестранните. Един ден всички ние ще се гордеем с тях, защото пък те са тръгнали от тази сцена. От сцената на Сребърна Янтра приветствие отправи и госпожа Румяна Начева. Изключително съм щастлива, че за 13-ти път Сребърна Янтра тече в Велико Търново и тече така с буйни води, с невероятни таланти, които са бъдещето не само на България, но и на Европа. Награждаването на отличените от журиращата комисия изпълнители започна с най-малките участници в Сребърна Янтра 2015 година, представителите от първа и втора възрастови групи. Наградата за най-малък участник беше връчена на 6-годишната Белослава Костадинова от София. Специалните награди на Сдружение Сребърна Янтра получиха молдовската изпълнителка Александра Чертоака и Цвета Миленкова от Бургас. Специалните награди на студио Румина бяха връчени на Преслава Петкова, Свищов и Катерина Живкович, Сърбия. Наградата на кмета на община Велико Търново гравна Иван Стоянов, чаровният бургазлия станал и любимец на публиката. Наградата на Великотърновски общински съвет спечели Гала Ботеви от Севлиево. Наградата на арт-ателие Жилел получи пловдивчанката Елеонора Иванова. Поощрения – Милица Тодорова от Стара Загора и Рая Петкова от Севлиево, първа възрастова група. Лидия Ганева – Пловдив и Лили Ангеличева – Велико Търново, втора възрастова група. Награда на детското жури – Катрин Радева – Русе и Амелия Журка – Румъния. Специална награда в стил «Моят идол» – Едуард Унгуреано – Румъния. Награда за най-добро изпълнение на българска песен – Антон Гаров – Бургас и Гергана Тодорова – Стара Загора.
Награда за най-добро изпълнение на песен «Народен език» Кейси Атарт, Малта и Анастасия Мелникова, Молдова. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен Виляна Иванова, Свищов и Жаклин Теръкчи, София. Награда за най-добро комплексно представяне Диана Чулшева, Самоков и Констанца Фазуло, Италия. Важно място в сценария на заключителната гала вечер на 13-то издание на международния конкурс «Сребърна янтра» беше определено за изпълненията на пеещото жури и специалните гости. Антония Маркова, чиято кариера стартира от «Сребърна янтра», поздрави публиката с едни от най-популярните си песни. Не нужна как ще те обичам. Габриел Йорданова, участник и лауреат на Сребърна янтра от 6 годишна възраст, днес голямата надежда на България за достойно представяне на родината ни в детската Евровизия 2015-та, отново спечели симпатиите на великотърновската публика и бе удостоена с старопрестолна грамота от община Велико Търново и специална награда от Румяна Начева, директор на конкурса «Сребърна янтра». Изключително съм радостна от начина, по който се отнесе Румяна Начева с мен и ме покани да участвам като гост на нейния конкурс. За мен това означава много. Благодаря и на община Велико Търново. И на всички благодаря ви много. С мини рецитал се представи Винченцо Кантиело и успя искрено да зарадва новите си приятели и почитатели в България. За него община Велико Търново също бе подготвила специална грамота, а диплом и картина Велико Търново Винченцо получи от сдружение «Сребърна янтра». Специална награда за госта от Италия връчи и Голбан Извайн ООД. Ще стискаш ли палци за Габриела Йорданова в тази годишното издание на детска Евровизия? Много съм впечатлен от таланта на Габи. За това определено Италия ще гласува за България. А на Руми Начева я благодаря наистина сърдечно, защото тя е страхотен човек с голямо сърце. Помага на всички, включително и на мен. Беше до мен през всичкото това време, когато бях тук. За конкурса искам да кажа, че съм впечатлен. Всичко е фантастично. Подобаващо настроение на публика, жури и участници премина и втората част от гала-концерта и награждаването на лауреатите на Сребърна янтра 2015. Сред отличените със специални награди в трета възрастова група се наредиха награда на областния управител на област Велико Търново Маломир Ингелизов от Сливен, награда на галерия Паневи Любомира Вушева от Ботевград, награда на галерия Филарт Петър Бечев Пловдив, награди на сдружение «Сребърна янтра» Стефи Йорданова – Шумен и Теодора Живкович – Сърбия. Награда на студио «Румина» Александра Серхи – Румъния и Ивона Йовчева от Шумен. Специални награди за четвърта възрастова група. Награда на сдружение «Теодосий Търновски» Симеон Желясков от София. Награда на студио «Румина» Асен Владимиров от Стражица. Награда на сдружение «Сребърна янтра» Йордан Рангелов – Пловдив. Поощрения. Симона Захариева – Севлиево, Ани Поп Кръстева – Велико Търново – трета възрастова група. Ралица Христова – Севлиево и Стела Давидкова от Бургас – четвърта група. Награда на детското жури – Траяна Цанкова – Севлиево и Албена Цачева – Велико Търново. Награда за най-добро изпълнение на българска песен – Василена Караманлиева – Пловдив и Елина Давидкова – София. Награда за най-добро изпълнение на песен «Народен език» Киран Ажус и Наоми Бустил от Малта. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен Мартин Йорданов, Бургас и Симеон Желясков, София. Награда за най-добро комплексно представяне Антонио Мещино, Италия за трета възрастова група и Далия Чурбаджийска от София за четвърта възрастова група. За 13 години Сребърна янтра е спечелила стотици приятели. И защото приятел в нужда се познава, конкурсът се включи в инициативата «Надежда за Ванко».
Иванко Тодоров е татко на две от най-талантливите участнички във фестивала – Милица и Гергана от Стара Загора. За спасението на младия мъж, покосен от най-коварната болест на нашето съвремие, бе поставена кутия за дарения. Надявам се да помогнат и си пожелавам тати да здравее. Събраната сума е използвана за лечението на Ванко в чужбина. Вече установена традиция в Сребърна Янтра са така наречените минути на директорите. И тази година, в рамките на официалното награждаване, продуцентите и директорите на международни конкурси от България, Румъния, Малта, Италия, Молдова връчиха специални покани за участие на своите фаворити от Сребърна Янтра 2015. 12 деца от първа и втора възрастови групи получиха от Каталин Даскалу покани за участие в Music for Kids, град Яш, Румъния. Антонела Ажус Микалев, Малта, връчи покани за участие в конкурса Eurostar на общо 16 от най-талантливите изпълнители от 4-те възрастови групи. Своите специални награди – инструментали на италиански песни за участие в кастинга за конкурса «Тилято на канцоне» – връчи на 11 от младите дарования и италианският продуцент Роко Палацо. Той награди със специални грамоти Николета Скарпинела и Винченцо Кантиело. Румяна Начева, която е и селекционер и член на международното жури на конкурса «Шампионска лига» в Румъния, отличи с покани за участие в него 4 изпълнители. За участие в международната певческа надпревара в град Баслуй бяха избрани Ивана Балдъркова, Преслава Петкова и Лилия Ангеличева. Отговорността да заминат за столицата на Молдова, Кишинев, и да представят България в 13-я международен конкурс мемориал «Две сърца близнаци» бе поверена на Николай Манолов и Жаклин Таръкчи. На свой ред, журито на Сребърна Янтра също получи подаръци и грамоти от госпожа Румяна Начева, а самата тя бе приятно изненадана с красив букет от Съюза на офицерите и сержантите. След награждаването и изпълненията на победителите от 13-то издание на Сребърна Янтра, гала вечерта продължи с връчването на най-голямата награда. Гран-при Сребърна Янтра, статуетка и парична премия от 1000 евро, осигурени от сладоледена фабрика Дени Велико Търново, получи 24-годишната Николета Скарпинела от Италия. Честа да връчат голямата награда имаха председателят на журито госпожа Силвия Кацарова и господин Александър Цветанов, подуправител на сладоледена фабрика Дени, главен спонсор на конкурса. Адесо моя. Емоциона е грандисима. Благодаря много. Това е един наистина много емоционален момент. Наистина не го очаквах. Не очаквах такава голяма победа на международен конкурс. Благодаря на Roxio Music, на целия екип тук и естествено на всички приятели, които намерих сред вас. Si je me suis et avec hier et tu disons 13-то издание на Сребърна Янтра вече е факт. Резултат от съвместните усилия на организаторите, но и на приятелите, десетките участници и техните музикални ръководители, местната власт и институциите, спонсорите, танцовите формации, доброволците от Велико Търново и Народно читалище Съгласие, град Дебелец, медийните партньори, техническите екипи. Опитът на главните организатори и волята на съмишленниците дават надежда за благоприятното бъдеще на форума. До среща в дните на 14-я международен конкурс за млади изпълнители на популярна песен «Сребърна Янтра 2016». Et j'ai le cœur complètement malade. Serré de barricade. Non, je suis malade.
Thank you. Grazie.